да си измиеш лицето. Утрото е тук, утрото е тук. Лицето и ръцете си измий с вода. За какво е време сега? Време е да си измиеш зъбите. Утрото е тук, утрото е тук. Зъбите измий с четка, паста и вода. За какво е време сега? Време е за закуска. Утрото е тук, утрото е тук. Закуска си хъпни, за да имаш сили през деня. А сега за какво е време? Да си измиеш зъбите отново. Утрото е тук, утрото е тук. Зъбите измий си пак след закуската. А сега за какво е време? Време е да си срещиш косата. Утрото е тук, утрото е тук. С гребен или с четка си среши косата. Сега за какво е време? Време е да се преоблечеш. Утрото е тук, утрото е тук. Пижамата свали и дрехите си облечи. А сега за какво е време? Време е за яки и обувки. Утрото е тук, утрото е тук. Якето си облечи и обувките сложи. За какво е време сега? Време е да си кажем чао.